Здравейте, слънчеви приятели! Аз съм Стефи. Радвам се, че отново сме заедно за слънчево споделяне. След дълго прекъсване, днес искам да поставя на вашето внимание една много важна тема. Виждате ли сега? Това е книжка на моят внук. Той много обича да я разглежда, защото тук на всяка страничка има различни тематични фокуси. Тук има, например, за египетските пирамиди, една от любимите му. След това преминаваме към Тадж Махал и към Индия, към кобрите, към странните инструменти, към слончетата. След това преминаваме, да речем, към рибките, как се ловят рибки, риболова. Я вижте тук колко рибари са се подредили. Това е фара на Варна. Вижте. Уау! Ще ви направя скоро и едно клипче за фаровете. Една любима моя тема. Но сега прескачам от фаровете на лабиринтите. Я вижте, при всеки рибар отива отделна рибка. И тук всеки си има някаква въдичка. Та днеска разговорът е за рибаря и рибката, тъй като излезе класирането след 7 клас. И аз, както знаете, общувам с много деца и сега много от тях ми се обадиха да ми споделят къде са приети. Току-що едно момченце, което се казва Филип, ми пусна съобщение с огромна гордост, че е приет. Но предполагам, вие си мислите, приете в първа езикова или в математическата. Не, хора, не. Той е приет. Хайде, за да спазя конфиденциалност, няма да издавам лични данни. Но той е приет в едно училище, за което той цяла година ми говореше, че иска да бъде приет. Свързано е с един от нашите техникуми. Просто такава му е мечтата. Това иска да работи. И всъщност днешното клипче е посветено на тези жизнени лабиринти, които се наричат мечти. Защото аз съм виждала много семейства, при които лабиринта си е лабиринт. И примерно има някаква мечта детето, която е в дългосрочен план. Тя е оформена мечта. Тя не е така просто да кажеш, искам иди в кое си училище. Това дете си мечтае за някаква професия. Има визия. В днешно време децата имат много добра визия за себе си. И в един момент има някакви различни фактори. Понякога мама или татко или някой друг се намесва и казва не. Няма да учиш там. Имам и такива случаи, при които има лоши, провалени деца, поради това, че изборът е бил неправилен. Така че аз се гордея с това момченце, което намери своята, пътечка през лабиринта и успя да преодолее някои неща в компликации към семейството и успя да постигне мечтата си и днеска отново да ми напише, че вече се е записал. Което означава, че човека надгражда, планира, мисли и така. Ето, вижте, живота представлява едни въжета, които хвърчат и ти трябва да се хванеш за правилното въженце. Хубаво е да се хванеш за правилното въже. Никой не ти го гарантира, но ние за това сме възрастните да помогнем. Колкото можем, бихме ви помогнали. Понякога обаче, всъщност, вие сами трябва да си помогнете. С вашата упоритост, с вашия труд и с вашето критично мислене и с вашата ясна визия какво искате да правите. Защото вашата интуиция никога няма да ви излъжи. От момента, в който се раждате, тя ви подсказва и ви шепне в дясното ушенце.
Услушвайте се в дясното ушенце. Оттам идва гласът на вашата интуиция. В лявото ушенце шепнат други сили. Ще ви разкажа в следващото клипче. Бъдете слънчеви, бъдете здрави и до скоро!